Знаете ли, че 85% от нашия успех се дължи на нашите комуникационни умения? Начина, по който се изразяваме, начина, по който жестикулираме, това какви думи използваме. Днес ще ви представя как да се изразявате като вид, как хората да ви възприемат като висока топка, как да покажете едно по-високо ниво. Аз съм Мария Ранчинска, треньор по публично говорене и език на тялото. Останете с мен до края, защото днес ще научите 7 техники как да се представяте по-уверено пред хора. Първият ми съвет е да не питате хората какво работиш. Тази фраза е забранена, когато отивате на нетворкинг събитие, където има хора, които са по-висока топка от вас и където вие искате да направите по-силно впечатление. Големите котки не питат тези въпроси. Те задават следния въпрос: как прекарваш по-голяма част от времето си? По този начин не изглеждате натрапчиво и се издигате в очите на големите играчи. Вторият ми съвет: човек идва при вас и ви пита какво работите. Как да отговорите на какво работите? Не отговаряйте просто със своята професия. Оставете просто професията за вашето CV. Инженер, счетоводител, маркетолог, дизайнер. Но как да отговорите, когато при вас идва човек, който е авторитет и ви пита и вие искате да се издигнете в неговите очи? Внимавайте! Отговаряме само с ползите. Ползите, които ние даваме. Какво означава това? Например, ако сте счетоводител, може да кажете: не просто счетоводител съм, а помагам на фирми да имат положителен баланс в края на годината и да нямат проблеми с НАП. Или ако сте дизайнер, не просто дизайнер съм, веб дизайнер, а помагам на хората да имат атрактивен вебсайт, с който да спечелят нови клиенти. Или в моя случай, мога да кажа вместо треньор съм по публично говорене, аз съм Мария Ранчинска и помагам на хора да говорят уверено пред камера и на живо. И ако и ти искаш да научиш повече за това как да се изразяваш уверено, последвай ме и в Instagram чрез линка по-долу. И какво всъщност стои за този съвет? Той е доста по-дълбок психологически. Когато ние даваме ползите на хората, с които разговаряме, ние трябва да се замисляме какво е неговото намерение, защо той ни пита този въпрос. Дали иска да сме бизнес партньори, дали иска да сме клиенти, дали иска да ни наеме на работа, а може би просто иска да се ожени за сестра ви. Трябва да мислим за тези неща и според това, кой стои срещу нас, да даваме съответните ползи за този човек. Третият ми съвет: как да изглеждате по-умни. Ако искате да изглеждате като по-висока топка, човек на друго ниво, трябва да се изразявате по такъв начин. Научете необикновени думи. Какво имам предвид? Вместо обикновените думи, които използваме всеки ден: готин, хубав, страшен, може да използваме думи като възхитителен, очарователен, чуден, приказен. В този начин вие ще звучите много по-добре в ушите на останалите. Доказано е, че 50 такива думи делят посредствения средностатистически човек от богатия цветущ речник. Четвъртият ми съвет как да общувате като VIP е да бъдете добри слушатели. Не да разказвате вие всичко, дори да го знаете, а да оставяте другите хора да говорят. Например, наскоро бях на едно събитие и слушах една жена как разговаря с един мъж. Мъжът беше ходил в Белоградчик и жената дълго време го слушаше. Той разказваше за скалите, за града, доста дълга история, тя му задаваше въпроси с интерес и накрая той пита: а вие били ли сте там? И жената каза: да, това е родният ми град. И човека онемя. Как така? Тя не му беше казала по-рано и тя каза: аз не съм ходила там от детството ми и затова ми беше много интересно да наблюдавам през чуждите очи как изглежда града ни. В този начин вие ще се покажете като добър събеседник. И пети съвет, доста интересен и любопитен факт, е, че колкото по-често използвате второ лице, независимо единствено или множествено число, толкова повече ще се харесвате като събеседник на останалите. Тоест, колкото по-често в разговора казвате ти, вие, толкова по-специални се чувстват хората. Ние по еволюция сме егоистични същества, винаги сме настроени за това да се самосъхраняваме. От инстинкта ни за самосъхранение обаче идва това, че ние сме и самовлюбени. Малко или много ние обичаме да слушаме за себе си. Затова, когато вие обръщате разговора към човека, към него, той се чувства специален. Шестият ми съвет е за това как да предразположите събеседника да разговаря още повече с вас. По този начин той ще се влюби още повече във вас, защото вие го предразполагате да разказва. Това е да повтаряте последните му думи. Например, той казва: миналия месец бях в Турция. Вие казвате: о, били сте в Турция? И той казва: да, там беше много хубаво, возих се на трамвай, знаеш ли, че в Истанбул нямат метро? О, нямат метро? И той продължава да разказва: да, нямат, паркирането е ужасно, но трамвая върши чудесна работа. О, чудесна работа, да, стигнах до пазара, примерно. И така може да продължавате доста дълго, но не прекалявайте естествено, защото все пак хората се усещат, а вие искате да звучите като висока топка. Седмият ми съвет относно това как да се представяте като VIP е относно шегите. Доста често не се замисляме за шегите, които правим, а много хора се поставят в неудобна ситуация именно заради тях. Шегите сами по себе си и хумора са нещо, което е препоръчително във всеки един разговор, защото го разведрява, защото е приятно
приятно, позитивно, но когато са за сметка на другите, може да се ударите в един стъклен таван, от който много да ви заболи главата. Затова, когато правим шеги, трябва да внимаваме да не са за сметка на другите и също да не са по отношение на темите, които са забранени в едни такива разговори, като политика, спорт и религия. Избягвайте тези теми, ако не искате да се поставите в лоша ситуация и да свалите нивото си. Това са само част от похватите в комуникацията на VIP обществото. Ако искаш да научиш и останалите, посети линка по-долу, защото съм подготвила нещо специално за теб. Хората бързо се ориентират кой е важна персона и кой не. Една груба забележка, една критика не е на място, едно клише, което сте казали или реакция, която е вулгарна и веднага ще ви понижат в професионален и в личен план. Ако искаш да се научиш да общуваш уверено и да се изразяваш без притеснение, абонирай се за моя канал Мария Ранчинска. До нови срещи!